На открит полски ден в землището на село Иваново край град Харманлин от Еурали семена показаха нагледно предимствата на своята селекция при зимната маслодайна рапица. На опитни парцели семенарската компания отчете резултатите от 18 свои хибрида. Кои техни качества правят селекцията на Еуралис все по-предпочитана от фермерите? Тяхната голяма студоустойчивост, тяхната голяма способност за разклоняване и за формиране на разклонения до четвърти порядък, от които реално се получава добива. И не на последно място, по оптималната, по-скоро ниската гъстота на сеитба, ниската посевна норма. Хибридите на Еурали се отличават и със своя добър фитосанитарен и физиологичен профил, подчерта господин Димов. И високо съдържание на масло, което е един стопански показател, който не бива да подценяваме. За Веселин Димов, топ хибридът на Еуралис при рапицата е ЕСА Меркурий, който притежава всички споменати характеристики. Висока студоустойчивост, голям процент на вторични и третични разклонения. Ниска посевна норма, но висок добив, който фермерът може да получи при добра агротехника, разбира се. От по-новата генетика хибридът ЕСА Дунав, особено подходящ за условията на Южна България. Специфичното е, че той понася по-висока посевна норма, формира растения от по-прибран тип с по-високо изнесени разклонения. Смело може да препоръчаме на фермерите да използват и двата хибрида 50 на 50 в тяхните посеви. Присъстващите фермери бяха особено впечатлени от средно-ранния хибрид ЕСА Джейсън, който прави най-високите разклонения и най-дългите шушулки с голям брой семена в тях. При него, както се наблюдава в последните години, е абсолютната устойчивост на полягане и разпукване на шушулките. С потенциал за добив над 500 кг. Друг средно-ранен хибрид е и ЕСА Центурио. Най-ранният сегмент на тази група е ЕСА Нептун. Той е класиката в селекцията на Еуралис от доста години в продажба. С добра устойчивост, бих казал сериозна устойчивост на полягане, с висок добив и с хибрида с най-голям брой зърна в шушулка. 32-36 зърна има този хибрид. Новата звезда в портфолиото на Еуралис при зимната рапица се казва ЕСА Натали. По хабето се като Дунав, но е в по-ранната група изместен, с по-къса вегетация, подходящ е за терени, където така почвите не са с най-добро почвено плодородие, където са така с по-песъкливи, с по-ниска влагоемност. Той е с по-къса вегетация и ще успее за по-къс период да си даде и да си формира добива. Големи надежди възлагат от Еуралис и на новите си разработки, които за първа година са засети на опитни полета. Хибридите ЕСА Анис и ЕСА Силен, както и новото попълнение в портфолиото ЕСА Одис. Сред гостите на полския ден беше земеделският производител Валентин Делчев, който работи с фирма Еуралис от 2001 година. С първия сорт рапица Елвис, който беше. Сяхме го няколко години. Следващия хибрид, с който съм работил и беше в много добри качества, това беше Нептун. Работех няколко години с него, добивите се дигнаха, изработеха се определени технологии вече за отглеждане на рапица. И след Нептун, последния, който така съм много доволен в нашите климатични условия, това е Дунав. За фермера рапицата е една от най-перспективните култури за страната ни. Рапицата е култура, която все по-големи площи взема спрямо слънчогледа, защото технологията на отглеждане дава по-добри възможности за печалба на селскостопанските производители и аз смятам, че тази тенденция ще се запази в бъдеще. Икономически оправдана култура по-добре, отколкото слънчогледа. Повече от 13 години рапица отглежда домакинът на полския ден в село Иваново, Георги Георгиев. През всичките тези години сме използвали хибриди на Еуралис. Георги Георгиев обработва 27 000 декара. От тях 5300 декара той сее с рапица. Дълги години така фаворит при нас беше артиста. Заместен достойно от Джейсън Дунав, Меркурий, Центурио. Като максимални добиви тук в района, нали, пак говорим за Южна България, което получаваме от хибридите около 400 кг.
Тази година на масови полета фермерът е засял по 1000 декара от хибридите Дунав, Джейсън, Центурио, Меркурий и Алонсо, които през годините се представят с най-висок добив. И друг резултат видяха фермерите на полския ден. Този път самата природа се беше погрижила да покаже компенсаторния потенциал на рапицата. Оцелели единични растения бяха направили толкова много разклонения, че заемаха площ повече от квадратен метър.